Аз мога да ви кажа защо не вярват на политиците. Защо не вярват? Защото ги лъгаха 23 години. Добре, тази Точно за това не вярват. е ясна. Така. Трябва да Вие се се има. възползвате от нея, просто защото не сте били в управлението до този момент. Ами не сме били, не сме лъгали. Мгм. Когато господин Горанов казва, нали, че това бил някакъв отчаян ход, не, това не е отчаян ход. Не, утопичен, Това не е не отчаян, е утопичен. утопичен. Защо трябва да е утопичен? Искате ли да ви кажа в момента след днешното увеличение на пенсиите? В България днес минималната пенсия е 150 лева. Сега ще ви дам едни държави, които не са нито в Европейския съюз, нито никъде. Те са в третия свят. За да видите там колко са пенсиите. И това са данни на Социалното министерство на САЩ. В Боливия минималната пенсия е 93 евро. Перу 124, Еквадор 87, Ел Салвадор 115, Гватемала 98 евро, Колумбия 110, Хондурас 164 евро, Либия 124, Алжир 113, Габон, Африка 194 евро пенсия. Така. За какъв Европейски съюз говориме ние, ако не можем да надминем едни африкански държави по пенсии и едни държави, които са от третия свят? Нямало пари. Пари има, пак ви го казвам. Те изтичат от чуждестранните колонизатори, които са дошли тук в България и измукват активите на страната. Те просто ги измукват. Всичко, което е ценно, всичките пари заминават в чужди фирми и тук не остава нищо. Преди какво да направим? Да се затворим от всеки чуждестранни инвеститори, не да е си нужно. живеем Някакси сами. Не е нужно. идеята за КНДР, да ви кажа, не ми харесва особено много. Ако трябва да съм Това не е честен. идея за КНДР. Еми, Това е идея така за ми звучи. националните богатства на страната. И Тези там има национални такива богатства идеи. в цял свят се държат от държавите. Те не се дават на частни концесионери. Кажете ми, в коя държава от Европейския съюз си е дала златото на частен концесионер? Няма Не такава мога да кажа, държава защото не в съм вече по света. тази Не тема. само в Европейския съюз. В света няма такава държава. Ще ви кажа ето примерно за водата. Една Боливия по същия начин имаше там, бяха взели на концесия водата. В един момент боливийския народ и боливийското правителство каза, ма чакайте малко, край тия постоянно дигат водата, ние до кога ще ги търпиме? Шут! В България ги търпиме. Албания да не би да стана, или Унгария, които изгониха ЕРП-тата, да не би там да стана КНДР или нещо от сорта. Добре, Така че не защо заблуждавайте населението с толкова тази трудно теория. могат да бъдат, аз не могат да бъдат заблуждавам приети